Здравейте, казвам се доктор Тихомир Парев, главен инспектор към столичен инспекторат. Задължително ли е разхождането на всяко куче на повод в София? Закона го изисква, да. Има 11 места, терени, площадки, оградени с съоръжения вътре в тях, където е разрешено свободното разхождане на домашни любимци, без повод съответно. Служител на столичния инспекторат има право да глоби всеки извън тези заграждения. Право, да, и закона го изисква. Глобите по квитанция са 10 лева, глобите с фишове от 20 лева нагоре до 50 лева. Нарушения какво са? Зависи какво е нарушено. Значи закона определил санкция, която трябва да се и съответно инспектора, дава му се право да прецени колко е сериозността на административното нарушение. За разхождане без повод извън заграждения? Без повод започва се с 10 лева и може да се състави акт с стойност 100 лева, според това е предвидено в закона. Също и за регистрация, това също се контролира, дали животните са с редовни ветеринарно-медицински документи и съответно регистрирани в районна администрация. Там глобите са от 50 до 500 лева. А каква е глобата за непочистване след кучета? За непочистване акта е 100 лева. Може да се почне с предупреждение 10 лева глоба с поквитанция. Нали, зависи просто от преценката на инспектора. Конкретно за непочистване статистиката пада в общите глоби, които са наложени за столицата от 2018 година до сега. Значи, наблягаме на превенцията, проверени са 2300 собственика на домашни кучета, от което са съставени 1780 констативни протокола с предписания относно констатирани нарушения. Съответно, глоби с фиш, 102 глоби с фиш, глоби по квитанция 150 и съответно за по-тежки нарушения имаме съставени 21 акта за установено административно нарушение. Напомняме, кучетата трябва да са регистрирани, трябва да са с поставен микрочип, съответно регистрирани в районна администрация, поставена противобясна актуална ваксина, която е задължителна по нашето законодателство. Да се водят на обществени места на повод, агресивните и с намордник. Гражданите да почистват след изхождане на домашния си любимец, съответно си носят пликчета и по този начин да се почиства след изхождане на домашния любимец. И да не допускат инциденти, при които тяхното куче да предизвиква ухапване на друго куче или гражданин.